Случва ли ти се често да работиш по проект, който е доста голям и работиш всеки ден, влагаш супер много усилия, обаче нещата се едно стоят в една равнина? Имаш чувството, че циклиш, че нищо не ти се случва, че всеки ден инвестираш супер много енергия, време, емоция, обаче стоиш на едно място. И в един момент се чувстваш напълно неудовлетворен, прибираш се вкъщи, депресираш се, все още ти чака една огромна бумащина с неща, ти влагаш толкова много работа и изобщо не напредваш. Всъщност това случваше много често и на мене и ме доведе до това да си разработя система, която да ми помага да си върша задачите всеки ден, макар че проектите ми може да са големи. И всъщност благодарение на тази система аз успявам да напредвам, да си виждам напредъка и да се чувствам удовлетворена от работата си. Онзи ден пуснах едно стори в Instagram, като показах, че в понеделник сутрин си планирам седмицата и получих няколко въпроса по тази тема, затова реших да направя и това видео. В него ще ви споделя кои са моите 5 стъпки за успешно планиране на големи и малки проекти, така че да виждам, че напредвам всеки ден, да се чувствам удовлетворена от себе си и в крайна сметка да докарам проекта си до край и да завърша успешно задачата, защото това да се чувстваш удовлетворен и да се чувстваш щастлив всъщност те води до успех. А в крайна сметка, ако гледате моя канал, предполагам, че и вие искате това. Преди да пристъпя към стъпките, ако си нов в този канал, аз съм Ани, това е моят канал Ножици и в него си говорим за бизнес, личностно развитие, спорт и пътувания, в общи линии всичко, което един човек с предприемачески дух в нашето време прави и обича да прави или иска да прави. Така че ако се чувстваш един от нас, ако се чувстваш част от тази предприемаческа общност или искаш да бъдеш част от нея, кликни на subscribe бутона, след това на камбанката, за да получаваш нотификации, когато кача ново видео. Долу горе всяка седмица има по нещо интересно. А сега нека видим кои са 5-те стъпки. Стъпка номер 1 за успешно планиране на големи и малки проекти е в това да отделиш един ден от седмицата си, в който да намериш един час, в който да седнеш, без никой да те занимава и притеснява, да помислиш над проектите, по които работиш в момента или по които предстои да работиш, всички твои проекти, по които работиш в момента и да си запишеш плана за седмицата. Това нещо, това планиране в началото на всяка седмица ще улесни супер много проектите ти, защото всяка голяма задача ще бъде разбита на няколко по-малки задачи. И когато започнеш да изпълняваш задачата, всъщност ти ще изпълняваш малките задачи и когато изпълниш всички малки задачи, ще си изпълнил и голямата задача. Това, например, може да бъде, ако аз трябва да кача едно видео на седмица в YouTube, това означава, че аз трябва да планирам темата, да планирам какво ще кажа във видеото, да заснема видеото, да обработя видеото, да му определя заглавие, описание, ключови думи, да го кача в YouTube, да го публикувам в социалните мрежи и евентуално да му пусна реклама. Тоест, качването на едно видео на мен ми изисква 8 неща, които трябва да направя и това обикновено ми отнема около поне 5-6 часа от времето, така че това си е един немалък проект. Когато се научите по този начин да си разбивате задачите, много ще си улесните процеса на работа. Преди малко казах, че едната по-голяма задача трябва да я разбиете на няколко по-малки задачи. Това е тайна номер 2. Всъщност, тайната е нещо много просто – разделяй и владей. Когато имаш една голяма задача, помисли какво включва тази една голяма задача, разпиши в подточки или bullet points, и това ще ти помогне изключително бързо да напредваш и да виждаш, че ти напредваш в работата си, защото изпълнявайки една задача, която ти отделя 10 минути, отнема много по-малко мозъчен капацитет да го мислиш, отколкото една задача, която ти отнема 6 часа и седиш и си викаш ох, откъде да започна тая задача, какво първо, какво второ. Да не говорим, че когато го направиш 3-4 пъти, вече ще имаш процес и ще става много по-лесно. Всяко нещо, направено в процес, спестява супер много време. Ние наскоро пуснахме обучението интернет маркетинг за малки бизнеси, но започнахме неговото създаване още през декември миналата година, сега е юли 2019, значи това започна през декември 2018. Това беше един много голям проект, за който аз в началото седнах и разписах всички основни точки, които ще трябва да се включат в него. Всъщност проекта за изработка отне 7 месеца. Т.е. това е нещо много мащабно, много голямо, отне почти на 100% моето време всеки ден. Казвам съвсем общо какво включваше, за да получите представа
Първо трябваше да определя темите на видеята и да ги заснема, след това обработка на видеята, копирайтинг, създаване на сайт, създаване на фония, безплатно обучение, имейл маркетинг, фейсбук, реклама. И разбира се, комуникацията с хората след това. Но тези 9 задачи всъщност трябваше да ги разпределя в много, много по-малки задачи, за да стигна до проекта «Заснеми видео на темата Хикс». Така че първото нещо, което аз си назначих като работа, беше да определя на какви теми ще бъдат модулите, във всеки модул какви видеа ще има, във всяко видео какво ще кажа. Съответно, това беше общия ми план. Директно започнах да работя по него, като оставих неприоритетните ми далечни задачи за по-нататък. След като започнах да снимам видеята, аз всяка седмица определях седмичните си видеа и какво ще кажа във всяко от тези видеа. Тоест, аз вече правих седмичен менеджмент на задачата си, за да не ми отнема твърде много време това предварително. И в процеса на работа излизаха неща, които просто трябваше да мине време, за да излязат. По този начин аз раздробих големия проект обучение на много малки задачи. Това ми позволи не само да го завърша, а и да не се чувствам, притисната от работата си, защото това наистина беше огромен проект, да се чувствам щастлива от напредъка си и да виждам напредъка си. Затова в точка 3 ще ви кажа как всъщност да виждате чисто визуално, че напредвате, да не се пресирате и да бъдете щастливи от това, което правите. Аз имам една малка тайна, която е супер проста, обаче за мен работи изключително добре и тя е, когато имам задача, както казах, например, снимане на видео с всички подточки под нея и започна да изпълнявам задачата на всяка изпълнена подзадачка, малка задачка, аз минавам и я задрасквам след това. И така, когато свърши деня ми и съм си задраскала задачите за този ден, аз чувствам много щастлива и удовлетворена. Все едно съм свалила витуша от плещите си, напреднала съм си в работата, мога да отида и да се видя с приятели, да пием по едно вино. Напълно спокойно и аз да не се притеснявам, че съм останала с недовършена работа от деня, да не го мисля и да имам възможността да си освободя мозъчен капацитет, така че да прекарам качествено време с приятелите си, когато се видя с тях. Което ме води до четвъртата много важна точка, която аз също имам склонност да пренебрегвам понякога, обаче всеки път, когато го направя, си казвам: не, Ани, не прави така, направи обратното нещо. И това е в графика си да планираш не само работни задачи, а да планираш и почивка. Това са време с приятели, разходки сред природата, четене на книги, слушане на музика, спорт. А въобще всичко, което обичате да правите, аз обичам да правя всички тези неща, понякога дори рисувам. Въобще всичко, което ви е кеф на вас, го планирайте във всеки ден, защото какво се случва и на мен също ми се случи наскоро, понеже напълно го пренебрегнах. Работиш, изпълняваш задачи, прибираш се вкъщи в ужасно състояние, защото си сложил двойно работа на това, което можеш да направиш. Спиш, спортуваш, отиваш на другия ден, пак работиш и в един момент, един или два месеца по-късно, ако си щастлива, си имаш енергия да ги издържиш. На мен лично спорта ми помогна, за да издържа. Бърнаутваш. И при мен последва период от 2 седмици, в който не исках да си говоря с никой и буквално само спях и спортувах и ядях. Това беше. И си седях затворена в стаята по цял ден, защото просто човек не исках да бия. Трябваха ми 2 седмици да се възстановя от бърнаута, обаче можех много ефективно да го прескоча, ако си бях планирала време за почивка. Времето за почивка е супер важно, защото те прави щастлив. Това да се видиш с приятели и да имаш социален живот, те прави щастлив, защото ти си човек. И си човек не само за да работиш и за да изпълняваш цели, а за да си доставяш удоволствие в този живот. Така че много важен съвет, приятели, почивката е част от работата, планирайте я. Това е нещо, върху което и аз работя в момента и се опитвам да го постигна по всякакви възможни начини. Например, вчера трябваше да работя повече от 10 часа, така че днес започнах да работя чак след обяд. Така че долу-горе гледайте да балансирате нещата. Следващият 5-ти много-много важен принцип в моята работа, понеже ако си като мен, най-вероятно и ти си поставяш много повече задачи в деня, отколкото можеш да изпълниш супер оптимистично. Това понякога те води до много повече работа, отколкото можеш да поемеш. С времето се научаваш да балансираш и това нещо, обаче работата е там, че ако си поставил повече от 3 задачи за деня, в началото на всеки ден минаваш през списъка, гледаш си задачите и мислиш за това, кои са трите най-приоритетни задачи, които трябва да направиш в този ден.
Тоест преди да свърши деня, така че да не се пресираш ти самия. Кои са трите задачи, които ще те отведат най-бързо към постигането на крайната ти цел, които ще накарат проекта ти да се движи по-бързо и които е най-важно да изпълниш днеска? Има моменти, тук трябва да го спомена, в които те притискат крайни срокове. Това е много стресиращо за нас хората и крайните срокове обикновено са, защото пак не сме планирали правилно, на клиентите сме дали нереалистично кратки срокове, те самите ни притискат или ние сме се забавили в процеса. В този тип планиране, за който ви говоря в момента, трябва и можете да планирате така, че да не стигате до момента крайен срок, който да ви носи стрес и това да води до всички негативни проявления на стреса в физическото и психическото ви здраве. Така че гледайте да не стигате до момента, в който имате задачи с супер спешен крайен срок. Ако сега сте в такъв момент, изпълнете тези задачи и при следващото планиране на другите задачи, просто дайте реалистично време. Всъщност принципите, за които ви говоря в това видео, са основани на нещо много просто и то е разделяй и владей. Когато разделяш проектите, ти можеш малко по малко да изпълниш и огромен проект, без да усетиш, че това нещо те притиска или пресира по някакъв начин. Ние хората имаме способността да правим невероятни неща и както аз за 7 месеца успях да направя цяло обучение, в което събрах знанията си от последните години и да дам най-доброто от себе си и да съм горда и щастлива от това, че съм го направила, така можеш и ти да се справиш с всеки един проект. Както е казал Ханко брат, е показал на своите синове с снопа пръчки, ако си спомняте тази история. Ако се опиташ да счупиш цял сноп с пръчки, не можеш. Обаче започнеш ли да вадиш пръчките една по една и да ги чупиш една по една, всъщност всяка се чупи много лесно. Това е моят принцип за работа с проекти. Вадя пръчките и ги чупя една по една. Метафорично казано, задрасквам в тефтера си. Така че с проектите по същия начин не се притеснявайте да работите по големи проекти. Вие можете да се справите с абсолютно всяка една задача, която ви се възлага, ако ви е в компетенцията. Просто бъдете разумни и си разделяйте работата така, че да се справите с нея успешно. А успешното справяне с работата означава да се чувстваш удовлетворен и щастлив от всичко, което правиш в деня си. И е изключително важно за качеството на живот и за генералния ни успех. Когато ти си щастлив с работата, която вършиш всеки ден, ти имаш още повече заряд и ентусиазъм да си свършиш и работата утре. Няма такъв момент, в който си кажеш: "Оф, утре е сряда, аз трябва да отида пак на работа." Кажеш си: "Утре е сряда, отивам и продължавам с работата по проекта си, защото това е важно за мен, защото ме води по-близо към целта ми, защото ми носи по-бързо мечтания живот." И така, приятели, ако това видео ви е било полезно и ви е харесало, кликнете палец нагоре. Също така, ако смятате, че можете да помогнете с това видео на ваш приятел, изпратете му линка и след това обсъдете нещата, за които аз говоря. Вие поговорете за тях и съм сигурна, че ще измислите нещо по-добро от мене дори. Пробвайте още сега, вземете си лист и химикал и пробвайте тази стратегия, за която ви казах, за проекта, по който работите сега, и ще видите колко ще ви улегне от работата и от напрежението, което имате в главата си. И не забравяйте да живеете щастливо всеки ден и да се усмихвате, защото живота е прекрасен, живота е всеки ден и не е нужно да чакаш да постигнеш целта си, да си купиш нова кола или да се преместиш в ново жилище или да си намериш гадже, за да се чувстваш щастлив. Защото си щастлив днеска, тук и сега, в настоящия момент, който е единственото нещо, което имаме. С вас ще се видя в следващото видео, а за сега чао!